Общо 3865 фиша за неправилно паркиране са съставили служителите на Корси Общинска полиция от 1 януари до 30 ноември миналата година, показва справката от общината. В двете служби работят общо 15 служители. Така Станимир Стоилов изчислява, че за 230 работни дни те са написали по 16 фиша на ден, т.е. на всеки от тях се пада по фиш на ден. Реших да направя тази справка в общината, понеже ми прави впечатление, шофирайки из града, че по всички по-големи булеварди, а и не само, и по малките улици, постоянно има спрели автомобили, които запушват. Те сега, ако тръгнете, дори двайки насам, има над 30 автомобила спрели тук в зоната на Зеленчуковия пазар. Минават автомобили на КАТ, на Общинска полиция, бе да взимат никакви мерки. И от тази справка се вижда, че в общината работят 15 служители, които биха могли да вземат мерки. Работата, която са свършили, е средно по един фиш на работен ден, което за мен е неприемливо. Само тук, ако дойдат, могат да напишат за един час, примерно 20 или 30 фиша. Тук по тази справка на Зеленчуков пазар са написали 32 фиша за цяла година, което е безумие според мен. Той посочва и други места в града, където често се спира неправилно. Дори срещу сградата на Общинска полиция, ако се отиде, е сега в момента пред училище Христо Смирненски. Има най-малко 40 автомобила, това е на 100 метра пешеходно разстояние от сградата на Общинска полиция. Знак забранено паркирането, хората са някъде наоколо на работа, необезпокоявани по цял ден. Стоилов, който е родом от Пловдив, казва, че там контролът е много по-строг. Българите сме, за съжаление, такава нация, ако ни бръкна в джоба, няма как да почнем да спазваме правила. Там контролът е много строг, може да пробвате, спрете някъде по центъра, 10-15 минути фишове на стъклото. Служителите на КОР следят за нарушения на обществения ред и законност във всички райони в Хасково и основната им дейност не е писането на фишове за неправилно паркиране, казва в официален отговор до медиите секретарят на община Хасково Пламен Лечев. Служителите следят за проблеми с опазването на реда, нерегламентирани сметища и замърсявания, неправомерно затваряне на улици и други. Той допълни, че в Общинска полиция предстои да заработят още 7 допълнителни служители, но това ще стане след около година, тъй като им предстои обучение. Тогава контролът на движението и паркирането ще бъде по-строг.